Точно на 2 септември ми предстоеше операция. А, ти при първото идване е било това? Да. И ми отмених операцията. И не знам от кой разбрах, че вие гостувате в църква Месия Христос. И отидохме там. И ми се помолихте, но да. Слава да бъде на нашия жив Бог. Премахнах тези камъни. И ми остана само един, но аз вярвам... А колко камъка бяха вътре? В бъбриците? Не, в жлъчката. А, в жлъчката? Колко камъка бяха? Ми казаха ми, че са много и казаха, че направо като зидария. Като но... зидария вътре? Да, така ми в жлъчките? Да. И всички са си отишли, само един остана? Само един остана. Наскоро, преди 2 седмици бях при моята лична лекарка и тя ми видя на ехограф и каза, че ми остана само един. Но аз вярвам. Слава на Бога. В живия Бог, че ще премахне този камък. А добре, а ти чувстваш ли някаква разлика от преди, след смисъл, когато са били много камъни и сега, когато е само един, има ли раз? Много кризи. Имаш и кризи? Да. Болки? Да. А сега как си? И тежина. В момента е лека. Лека. А, лека. Лека болка. Чувствам. Но аз вярвам. Слава на Бога. Вярвам, Бог, че ще бъда изцелена в името на Исус. Да. Дуисбург? Точно на 2 септември ми предстоеше операция, но ми звънят от болницата, че ми я отменят. И отивам аз на църква. Гостувахте тук в църквата Мисия в Христос и ми се помолихте и благодаря на Бога, че схвърлих тези камъни. И лекарите ми казаха, че има много камъни. Че било като зидария, казваш? Да, че било като зидария. И благодаря на Исус, че премахна и ми остана само един, но аз вярвам в Бога, че ще изхвърля този камък. А добре, а преди как се чувстваш и сега как се чувстваш? Преди имах много кризи. Болки, кризи? Болки, кризи и всеки ден съм с лекарства. Но... А това е в жлъчката, така ли? Да, в самата жлъчка. Но за Бога няма нищо. А сега как е? Сега чувствам лека болка. Сега чувстваш лека болка, а преди беше много. Много, много. Сега има само едно камъче и очакваме днеска да се замине. Да. И вярвам, че ще се замине. Добре, благодаря ти, сестра. Слава на Исус. Амин.